Благодаря за присъствието, както на медиите, така и на граждани, които са проявили интерес към обявената вчера пресконференция. Темата на пресконференцията е организацията на референдум, свързан с две основни теми. Първата тема, това е бъдещето на България в условията или не на членство в Европейския съюз, в еврозоната, евентуално предоговаряне на условията за участие. Втората тема е облегчаване на условията, при които се инициират национален референдум чрез подписка и в частност намаляване на броя на необходимите подписи. Представям ви присъстващите тук членове на инициативния комитет. За съжаление, някои предвид лични ангажименти и поради което не са в София, отсъстват. С нас днес не е госпожа Соня Момчилова, както и други членове на инициативния комитет, но днес тук са доцент Георги Димов, господин Симеон Миланов, всички ги познавате като авторите на една от най-добре поставените в онлайн пространството медии, Народна сила, извинете, както и представям Роман Кендеров, който също е добре познат чрез своята активна гражданска позиция, участие в много мероприятия, свързани с битка срещу продажбата за жълти стотинки на златото, участие в походите за мир, участие в други референдуми и така нататък. Нашия инициативен комитет беше учреден с цел да организираме провеждането на референдум с няколко въпроса. Както вече казах, въпросите за съдбата на България във връзка с членството и в Европейския съюз и еврозоната са няколко и макар и на пръв поглед взаимно противоречиви, те целят всъщност да разберем каква е действителната воля на българския гражданин. Един от въпросите: желаете ли България да прекрати членството си в Европейския съюз? Други от въпросите е: желаете ли България да прекрати членството си в еврозоната? Ясно е, че еврото, съобразно регламента от 8 юли тази година, с който се измени регламент 974 от 1998 година, определи за дата на въвеждане на еврото 1 януари 2026 година. Съобразявайки изискванията на Закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление и в частност необходимото време за събиране на подписи, необходимото техническо време за проверка действителността на подписите, заседанията на комисиите в Народното събрание, ние съобразихме, че в крайна сметка преценката по този референдум ще бъде извършена от Народното събрание най-вероятно или в края на настоящата година, или в началото на 2026 година, т.е. към датата на провеждането на този референдум, дано Господ е с нас и това се случи, ние вече ще бъдем в еврозоната и в България няма да има български левове. Затова въпросът е зададен по този начин. Третия въпрос касае предоговарянето на условията за членство на България в Европейския съюз. Не знам колко от вас са се запознали и то подробен въпрос. Следващия въпрос е свързан с излизането от еврозоната, житейски казано, или прекратяване на участието ни и незабавното въвеждане в същия момент отново на валутен борд. Защо поставяме този въпрос? Защото ако това се случи и България прекрати членството си в еврозоната и при липса на валутен борд, съотношението лев-евро може да стане убийствено. Точно както се случи преди десетилетия с долара, което ще бъде
много тежка ситуация за всички български граждани, а от друга страна ще даде възможност на големите олигарси, не толкова на българите, с големите кредити в лева, да ги погасат за жълти стотинки. Задали сме и въпрос дали желаем България да се използва централизирана цифрова национална валута. Всички знаем, че очакваме от октомври месец Европейския съюз да предвиди задължителното преминаване към дигитална валута. Националната ни валута след 1 януари ще бъде евро и ние заставаме зад тази идея за ползване на дигиталното евро, защото това е възможност, средство за контрол. Пълен контрол, който противоречи на всички основни принципи, заложени в договора, както и на идеята, че Европейския съюз е обединение на суверенни държави. Всички ние не сме против Европейския съюз, но сме против унищожаването на изначалната идея, че той трябва да бъде икономически съюз на суверенни държави. За това и задаваме въпросите в тези различни варианти. Какво всъщност ни казва госпожа Ченалова, а може би и какво не ни казва? Да видим по първия ключов въпрос. Подкрепяте ли България да прекрати членството си в еврозоната и националната ни валута да е българския лев? Тази подписка ще бъде входирана бързо тези дни, преди Народното събрание да излезе във ваканция. Следователно, към момента на входирането ѝ, въпросите трябва да съответстват на реалната ситуация в страната. В настоящия момент България все още фактически не е член на еврозоната, тъй като не е подписала договор за присъединяването ѝ към еврозоната и съответно ние все още сме вързани към валутния борд. Единодушното гласуване на министрите от държавите членки на еврозоната не е актът, с който България става член на еврозоната. Следователно, имаме нелегитимен към момента на входиране на подписката в Народното събрание въпрос. Освен това, самите хора, които ще се подписват в подписката по така зададения списък, ще дадат съгласието си за наличие на реално нелегитимен въпрос. Защото това е към сегашния момент, септември, октомври. Манипулацията на госпожа Ченалова е в тезата ѝ, че технологичното време по допускане на референдума за произвеждането му е твърде възможно да ни откара в месец януари 2026 година, т.е. когато вече би трябвало да сме в еврозоната. Затова така са били конструирали въпроса. Хубаво де, ама нали постоянно се говореше, че влезем ли в еврозоната, вече ще е късно да правим каквото и да било. Протести, блокади, подписки, референдуми. Тогава кому е нужно така да бъде формулиран първия въпрос и защо? Нататък. Щом госпожа Ченалова говори от името на Сдружение ли е, инициативен комитет ли е Дойран 2025, значи тя изказва убеждението им, че те са за дигиталната валута. Те са за цифровото евро от 1 януари 2026 година. Защо? Защото така ще се осъществява много по-добър контрол. Да, тя каза за контрола. Те са за контрола, постиган чрез цифровото евро. Ма народът не протестираше за това. Дами и господа от Дойран 2025.
По-нататък. Въпрос 3 и 4 са интересни въпроси в интересна последователност. Сега, в референдум трябва да се отговаря с да или с не. И освен това, тези отговори се броят за конкретно зададен въпрос, без да се взима под внимание дали са зададени по логика на предходен или следходен въпрос. Ако определен брой хора отговорят на въпрос 3 с да, то естественият им отговор на четвърти въпрос ще бъде не. И така има потенциална опасност заради подвеждащия трети въпрос в подписката да се съберат повече отговори не на въпроса за излизане на България от Европейския съюз. Тъй като българите все пак сме мислещ народ, се оказа, че вече има и предложения в социалните мрежи относно тези два въпроса и ето едно такова предложение. Подкрепяте ли България да предоговори членството си в Европейския съюз и при отказ или невъзможност за постигане на благоприятни условия да напусне Европейския съюз? Тоест, имаме поставено условие. Аналогично може следващия въпрос да бъде: подкрепяте ли България да предоговори членството си в ЕС, за да го продължи, ако са постигнати благоприятни за нея условия, с които се гарантира националния ни суверенитет? Тогава съвсем по друг начин ще изглеждат броя на отговорите да и не. Обръщам се към тази формация Дорен 2025 със следното уточнение. Стотиците хиляди българи, които неуморно и постоянно участваха в протестите срещу набутването на България в еврозоната, и сред които имаше и граждански движения и организации, които пращаха писма до определени евродепутати, бяха неотлъчно на този фронт, защото имаха ясната представа, че жизнено важното време за отпор бе до 8 юли. С настоящата подписка с така формулираните въпроси, която сте се запътили да входирате в Народното събрание, ще загубите поне половината от последователите си, тъй като, пак казвам, все още голям процент от българите не сме конескапаци, папагали или лесно манипулируеми.